Здравейте, приятели, аз се казвам Венелин Калинов от оръжейен магазин град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя още едно оръжие от нашия магазин и нашата колекция. Става въпрос за тази ловна успоредка. Марката е Меркел, калибър е 12 по 70. Едно наистина уникално запазено оръжие в абсолютно перфектен вид. Дължината на цевта е 71 см, дължината на приклада от първия спусък до края е 37 см. Теглото е 3 кг и 70 г. Сега ще разглобим оръжието и ще го разгледаме подробно навсякъде, за да се убедите и вие колко добре е запазено оръжието и в какво състояние. Оръжието е тествано, ревизирано и се продава с гаранция от нашия магазин, както всяко едно оръжие. Може да видите дървото колко добре е запазено. Оксидацията на главата едно наистина бижу. Оръжието е непокътнато. Сега ще го разглоба. Много стегнато. Буквално едва се разглавя. Една наистина класика. Нека го погледнем отвътре. Вижте оксидацията. Годината на производство е 10 месец 1983 година. Q1 изработка. Истинска класика в жара. Подобно оръжие само при нас могат да срещнете. Както виждате, оръжието е топ. Много добре е запазено, съхранено през годините. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друго от нашия оръжейен магазин, не се колебайте да се свържете с нас. Доскоро, бъдете здрави и ловувайте със стил!